Сега изпълнение на женска певческа група Искровки при Народно читалище Стойне Ангелов 1932. Село Бели Искър, община Самоков. Да се готви Райна Ангелизова и мъжка фолклорна група Айдара. Грамота за мъжката певческа група Орлови Скали при Народно читалище Стойне Ангелов 1932, село Бели Искър. По спомените на негови съвременници на една сватба в село Войнягово, апостола пял сладкогласно като ангел, играл ръченици хора. Пожелал на младоженците децата им да пеят, да играят и да живеят свободна България. Апостоле, сбъднахме мечтата ти. Живеем, пеем и играем свободна България. Кълнем се в светлата ти памет, че ще предадем любовта към родината и към българския фолклор на идните поколения. Честит празник на всички! Триста са пушки пукнале, стоя не лев. Триста са пушки пукнале. И триста са пушки пукнале, стоя не лев. Триста са пушки пукнале. Go through.